Райна Ваканина ще представи Баен от Гребен. Баба Райна! Тук е Леси Мари. Ту съм, ту е. Абе, от първи петлика пропаяка, сам тръгнала. Едно дете ми оставя с нощи тия моите деца, ревливо. Къде уйдо? А мой дой е на Добрино държния. О, Боже, много далеко. А па и много кучета, бе, ке ме растиня, оте ми си вразувате кучета. А, бе, наче са на паната ми, тия са банджийски. Леле, леле, хайде, леле, разденеме детето да го видим. Хайде, хайде. Го разденеме да го му преваеш, нареч. Хайде. Цела нощ не е спало в горкото. Бе, забито разтази. Ми. Хайде. Мале, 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 то е спанул с... Това е гребено, жено. Мале, не бой се, не бой се, не бой се. Баба ти му пребае и ти му мине. Гребен се сини, мама го гаси, с вода студена, трева зелена, откъде дошло там, шо? Погоре по поле да се разнесе. Айде! Гребен се сини, мама го гаси, с вода студена, трева зелена, откъде дошло, там шло. По море по поле да иде. Гребен се сини, мама го гаси, с вода студена, трева зелена. Айде са, на кучето да иде. Чекай, баба, сега да ти сложа. Еми, айде, сложи. Стотинка. Мама загубила. Ай, нищо. Чекай, чекай, чекай. Да се фане цер. Отивика, това се дава за лек. Ай. Айде, да настапиме дяволата до здравето. Мари, жено, ти гледи какво обрати ушите, главичка. Това дете го болят уши. Може, не, може. Нати, Мари, аз нося от диковитата читка от седевчето. Като идеш дома, та те го скъсаш, ще го туриш в ракия, да зара ми вечер. Те славаш, па те ве мине. Айде. Те дойдат, те ве изгоня от дома. Нати да ви се просхваща устите по пасто. Айде. Айде, благодарим за сполай на Бога. Айде, со здраве сега. Айде, со здраве. Айде. Лекни. Айде.